Седмицата, в която отбелязваме 151 години от гибелта на Васил Левски, община Казанлък припомня за светлата му личност и борбена дейност с няколко събития. На 15 февруари, четвъртък, в зала Иван Милев ще бъде представена биографичната книга «Възрожденски учител и виден казанлъшки революционер Стефан Почеков» на автора Недялко Пъков. Казанлъчинът Почеков, както е видно от заглавието на книгата, е български учител и революционер, сподвижник на Васил Левски. На 16 февруари, петък, на външната витрина на галерия Иван Милев може да се насладите на гостуващата изложба «Европейските измерения на освобождението на България» от фонда Национален музей Васил Левски в град Карлово. На 18 февруари, неделя, от 10 часа ще се отслужи панахида в памет на апостола в храм Света Троица и ще бъдат поднесени цветя пред паметната плоча на Васил Левски на булевард 23-ти пехотен Шипченски полк. В 11 часа ще има тържествено поднасене цветя на признателност пред бюст паметника на Васил Левски в едноименния парк.